Три дни и три нощи жителите на старата столица празнуват освобождението си от турско робство. Това става на 25 юни 1877. За събитията има много и интересни спомени. За 3 март няма свидетелства, но доцент Петко Стъпетков предполага, че и търновци, както всички българи, са посрещнали Сан-Стефанския договор, ако не с радост, то поне с облегчение. Срещаме се със специалиста по нова българска история в учредителното събрание. Най-подходящото място в старата столица да говорим за неговите пристрастия. Кой трябва да е най-големият български национален празник? И защо това не трябва да е датата 3 март? Значението на датата 19 февруари по стар стил, 3 март по нов, е безспорно в хода на войната, като една от точките на изхода от войната. Не трябва да се забравя, че преди 3 март, точно месец преди това, или по-точно преди 19 февруари, са подписани два документа. Основи на мира и час след това примирие в Одрин. Значи на 19 януари, по нов стил 31 януари 78, войната приключва с това примирие. То не е просто акт на спиране на военните действия, а постановление, в което още се казва, че България ще бъде възстановена като княжество върху всички земи, населени с българи, и не по-малко тези очертани от великите сили на Цариградската конференция, които пък територии повтарят границите на екзархията, признати от султана. Това е моето основание да имам известни задръжки относно значението на датата 3 март. Тук става дума за нещо много конкретно. Дали 3 март символизира деня на освобождението? Или можем да търсим друга дата? Защото по Сан-Стефанския договор, първо, той е неокончателен, прелиминарен, т.е. ще бъде преразгледан. Второ, той не включва дори екзархийските територии всичките. Северна Добруджа, Русия дава на Румъния, защото изнема Бесарабия. И пак един цял Санджак, населен предимно с българи, признат от султана и великите сили за български, Русия дава на сърбите. Това е Нишко. Да не говорим, че част от Родопите, Смоленския дял и цяла Одринска и Беломорска Тракия остават в Турция по Сан-Стефанския договор. Съседната зала до тази на освобождението разказва за символния ден според доцент Петков. Денят, в който, както го описва той, българите понечиха, посмяха, дръзнаха да застанат срещу една силна империя, защото искаха да имат самостоятелна държава. 20 април, избухването на априлското въстание, може ли да бъде действително повод за национален празник, при положение, че това въстание е завършило с поражение? 20 април и сега е честно подобаващо. Но не е празник. По нов стил, не е национален, не е официален дори. Моята мисъл е, че 20 април по-добре символизира освобождението на България от Османско иго, защото това е едно българско усилие. А докато в Сан-Стефанския договор българи няма, и като сключване, и като основна идея на подписването на този договор. Това е едно следвоенно приключване на сметките между две воюващи империи. Разбира се, българи участват, за да се случи това, но цялото участие на българите, свързано с тяхното освобождение, започва на 20 април. С това дръзко, с това решително въстание против една много силна империя. Имате ли съмишленици, работите ли? Има ли някакво движение или просто всеки изказва мнението си? Не е толкова важно. Въпросът е да се разбере от повече хора, защото ми се струва, че не се разбира добре и много лесно може да спекулира с това, защото 3 март има изключително психично въздействие. Той е влязъл в душите и в мозъците на страшно много поколения. И моята идея не е в никакъв случай да обезмислим този празник или да го отменим или обезценим. А какво да го правим? Ами да го честваме, но националният празник на българите може да бъде и според мен трябва да бъде друг. Той трябва да обединява българите от миналото, от днес и от утре. Той трябва да има някакво духовно излъчване и назад и напред. Затова смятам, че 24 май идеята на Кирил Методий е по-подходящо. Идеята не е нова и я споделят доста хора, но по стар български обичай всички чакат някой да започне и завърши черната работа по нея. Пак ще ви попитам, имате ли съмишленици и дали работите за да стане 24 май? Не и възможно ли е това да стане? Мисля, че не е работа на един човек. Мисля, че едни колеги се опитаха миналата година да направят нещо като движение, граждански клуб. Докато институция или институции не се заемат с това нещо, с подреждането, с пълното комплектуване на националните дни, паметните дни на България, няма да се случи нищо, освен
приказки по медиите, които може да са много сериозни и аргументирани, но там ще си останат. По българския календар на националните празници има много работа. От основния въпрос – какво всъщност честваме, до датите. Едни по нов, други по стар стил. Колкото и да търсите логиката, тя си остава скрита в анонимните за нас творци на тази обредност. А колко още значими събития в новата българска история продължават да чакат едно по-достойно място в календара. Няколко пъти сменяме посоките в разговора, но винаги стигаме до повода за срещата ни. 3 март и Сан-Стефанският мирен договор. Някои колеги даже го наричат мит. И наистина аз обичам думата виртуален договор, защото той е неокончателен, той е предварителен, той се е случил само в нашите сърца и въображение. И граф Игнатиев, който не случайно го подписва нарочно в деня 19 феврари, когато неговият работодател, император Александър II, се възцарява на престола, е имал това предвид, сигурен съм. Той е знаел, че този договор ще остане в сърцата на българите и ще свързва Русия с това мечтано, лелеяно, но фактически неосъществено национално единение. И това е така вече 130 и няколко години. Всъщност Сан Стефано за нас е една мечта, е нещо, което всъщност не се е осъществило. Де факто.